Върнахме. И хора, върнахме се. И започваме срещу Осуна. Смених тактиката, имаме нови футболисти. Хора. Да. Можем да покажем как може да се изтеглите тази игра. Да. Да, може би. Ще видя. Да им покажем откъде. Най-добре от Таптоиде, защото на който... Най-добре от Таптоиде. Таптоиде. Пишете в Google. Но първо проверете... Пишете в Google или в Google магазина. Аптуиде. И ви излиза. Взимате я и в нея пишете FIFA Mobile и ви излиза. И Петър Беги иска да играе. Аре! Ще ви кажа... Аз съм надъхан. Надъхан си, ама... Тук не е така... Армсон. Млъца! Аре бе! Дай бе! Дай бе! Чекай! И тук вече на 15-ката хубавото е, че за... гадното беше, че завиват много рязко. Да, пък... Пък тук вече хора, ето! Сега Петър Беге си играе, вече прекалено са ядоса. Иска той да играе. Сега хора, да знаете, от сега започва неговата игра. Не моята. Не ми ни спой, бе, тука вече има червени картони. Не, работата, бе, глеси. А тука вече червени картони и жълти има. Ти ме бабамта. Е, бабамта. Ти си топ. Моля, джъмп. Киба. Не. И много гадно са направили как изглежда жълтия картон. Дори не се знае кой има. Нето, вижте. Аре бе, човек бе! Отпреде можеш да спъваш, защото така не се брои. Това вече гуца. Това е вече голепна. Скок! Не бах му лесното, хора. Не, купаш! За това ти казах, купаш. Чакай, подай. Хернес. И браво! Чакай. Подай. Не бе, подай, бе. Той тук ми беше и там, бе. Чакай, бе, тихо, бе. Не спънах. Вау. Брачо Капарляк, ако спре да снима, тогава си трия ютуба. Не, тогава си махам абонирването. Защото няма смисъл, нали? Нали няма смисъл тогава? Айде. Хората вкара. И Лили ти чуваче, как избягаме да, този джинг. Просто това е машина, хора. Машинка. Айде, ти си. Да знаете, хора, сега съм аз. Чакай, хопа. Ко си нахакан, бе? Ей! Добре, ей, тук е друзни господа на хора. Той направо си ми даде топчицата. Много проблеми. Това е Лианчо. Лилиан. Лиличич. Аз го наричам така. Илияничич. Илиличич. Илиличич. И така го наричам. Илияничич, бе. Илияничич. Да, бе! Илияничич. Да, бе! Бахме и нигере. Це е това. И че Начо, мое името, ама аз ще го наричам и Лиличич, както иска. Така ти ли е толкова въпрос, как ще... Да, и Лиличич обаче е по-яко. По-му отива някак си. Глей, и е висок... Висок за глава, обаче топалка и стрел. Топалка и стрел, хора. И защо е той? Той от Ман Сити и е 72 номер и както и сега в клуба, нали? Да, и 76 е оверал, което не е много хубаво. Поне да беше червена. Не 80 оверал по принцип. Поне да беше червена. Не, на мен ми стига 80 оверал, червена карта вече не ми трябва. Малаго Аспас беше доста голяма оверал. 83. Ай, без всяки финтяри прайси. Ай. Айде, бе.
Чакай, чакай. Айде. Има е шо. Хо, то клип ще бъде много кратък. Е, може още един матч да изиграем. Малко вероятно е. Защото родителите не искат и сега се тръгваме. Защото е студено. Ама ти дай да им дадем нещо да пият или да се разказват и половин час имаме на разположение. Или пък да... Или да час-два. Да разкаже на мама да разкаже. И те тогава ще започнат да разказват още, защото така са големите. О, и не мога да се въртя. Да приказват и нямат спрят. Е, защо точно сега ми стана... А пак друг път не ми става. Например, моята майка, като види една дреха и се заблива. И моята така, брат. Жените са такива, га. Че, да ме. Не, не, не. Тука ще я фана. Ще я фана, бе. Ще та фана, бе. Yes, бе. Фаня тая. И да имам червен картон, то не ми го маха за николко време. На следващия матч? Бум. Бум, готов ми е. И то дори нямаше смисъл. Той и за получи черен картон, той за 3 минути. Аз ако бях сега да ти бях вкарал. Да. Гоча. Някакъв гоча ми. Казват ми гоча. Първи матч победа, хора. 5-0. Това не го очаква. Гранада. Много добър отбор. Я... Ти колко токена имаш? Я отвори един инфон. От тия токени. Нямам токени. Виж колко имаш. Е, аз ги броя малко само. Много са малко. Сега играем с Гранада. И този епизод е специално за Петърбеге, за да може да гледа. Но иначе няма... Много ми се искаше хора да гледа сизона как ще играеме с Барса. Но дано да го гледа веднага. Нали ще гледаш как игра срещу Барс и срещу Валенсия веднага? Ти ще го качваш ли? Да, ще го качвам, обаче няма днеска сигурно да го снимам. Но е по-вероятно днеска. Защото не е много късно. Е, днешце, нормално. Нормално е, сега Петър Беге ще си ляга. Да, бе, да бе. Я сега почвам да цъкам на компа. Counter-Strike. Ще цъкаш. Ес гол ще цъкаш, не лъжи. Егварс. Ти не цъкаш вече Майнкрафта. Кучка. Не цъках. Иба. Кое та дума, бе, брат? Яба. Ще гледа. Едва ме двам. Ето, хопър. Ще го убия. Ще убия защитата си. Дай тук долу, бе! Ама аз долу съм метна хора. Мале, ако чувате музика, това е от заведението. Не знам коя е тази песен. Давай. По-добър ли си? Да, по-добър си. Да. Не бе, брат, не трябваше. И той мислех, че Мокул ще тръгне напред, бе. Къде аз знам, че ще спре като някакъв лукум. Айди, бе. Оля, как падна. Добре, ей та, ако ня фани, вече ще го бия. Бегай. Да, бе, не можеш да бягаш. Добре, и аз от тук виждам къде ще я даде. Е, брат, е тия граната са някакви картешници тук. Ти са гранат. Ама, ми е гърмяща и защитата. Дай. Топът вече я фана. И център. А, перфектно. Дай, надясно. Дай. Точно сега трябваше. Не, бе. Тева. Той продължи, брат. Той продължи, което не беше добре. Трябваше да продължи. Този път трябваше да спре. Е, сериозно. Ти подаваш когато трябва, а когато не трябва не подаваш. Да, да продължим. Не, човек, аз... Малко. И, айде, бе. Маку, лукум такъв. Яма, брат, автоматично ме сменя играча. Бах му и тъпочията. Това е като алфа джунг.
Чакай, лекичко, леко, бе. Оп, Лукумчо. Нашия Лукумчо. Мукумчо се казва, бе, брат. Муку. Ех, то, ама как завъртя топката, видя ли я? Той я заби направо в земята, учо. Той я забива в земята. Май то защитник холдинг е най-големия. Е, център полека, човек. Чакай, Луку. Хора, малко се смейте сега на това. За подкрепа. Добре, и то врата... После то учо може да му се вкара, брат. Аз едва му вкара. Кометна така, бе. Не бах, че якото мята не стана. Айде, бе. Армстронг, подай, бе. А така. А така. Дай, спринт. Шудле. Муку. Айде. Айде. Муку. Лукумчо. Нашия Лукумчо. Мукумчо. Лукумчо. Не, бе. Му, следно му казваш краба. А той не е краба, той е крал. Подай му с точно сията. Не, чакай. Не финтове, бе, той не може и завъртане. Бързо завъртане. Мислех, какво имаш? Не, той може се само на информа за брат. Да, само на червени карти ги може. Което е тъпо, брат. Трябва да е като на FIFA 15. Да си на 16-ката. Ти на 16-ката, знаеш ли колко е лесно там? А, знам бе, аз не ли го имах. Имаше. Дай. Хора, свършвай това матч и казвам начало на Петър Беге. И лека нож му казваме. Обаче още ще гледаме, но няма да играем на сизана, нали? Защото сизана е само за вас. Е, така сте. Беда! Радваме се! Хора, може би днеска ще видите как играме срещу Валенсия и Барселона. Вижте ми атаката, вижте ми мида, вижте ми дефенза. Почти малко вероятно е да не е днеска, но да. Муку, ето го. Муку. Лукумчо, вижте му страната. Мукучо, бе! Мукучо, Лукумчо си го наричам. И ето от Мансич. Ихеначо му е името. Вижте му само Акелератион. Акелератиона. Агрешена. Не Аксенион. Там където е 91. Това е агресия, бе. Много малко агресивно. Аселерейтън. Тън и спринт спида. И дрибала. Много добре. Много перфектен на... Ако беше червена карта, просто... И вижте колко си увара. Макар че и то тапанар. Баркър не е тапанар, де. Но искам друг вратар. Аз искам на маркета да купувам. Майка, давай ме! Аз тук мога да скупа някакъв... Ерби... Петка... Не се струва! Може да ми се падне пък пике. Не се струва, хора. Взимай го! Ти тъп ли си, бе? Това е 20к, бе! Ти акъл имаш ли? Не го видях, бе, брат. Аз 20к. За 5000. Да, 5к. Кой ще вземи? О, Хелдър Коста. Всъщност то много макив. Но няма какво взема. Аз би... А, да, бе! Аз си пили куета. Мале, 200к. Майни. Хора... Майче, ще трябва да приключваме, че е по-брат. Да. Петър Чех! Добре, хора, това беше за този клип. Абонирайте се, за да не спусте клип от този канал. Аз бях Мартин Беге.
И кажете лека нощ на Петър БГ. Кажи им лека нощ. Лека нощ, хора, Левандовски! Лека нощ, хора, до следващия клип.